13 срещу 15 март вечерта в село Цукуларци имахме много силен вятър. Вятър, който ни нанесе много щети. Почти всички къщи имаха изхвърлени, изпочупени пирамиди. Две селскостопански сгради на село бяха разрушени. Три покрива на село липсваха. Единствено в този момент хората имаха нужда. Имаха нужда от помощ, човек, който да дойде да им помогне. И какво трябваше да направим? Ходихме до общината. Подаваме заявление за отпускане на еднократна финансова помощ. Но към тези заявления трябваше да прилагаме сумати документи. Такива, като да са регистрирани в бюро по труда, да са си платили данъците, дали имат някакви задължения към община Котел. По реда и начина за отпускане на индивидуална помощ хората не отговаряха. После бяхме в социалното. Оттам ни казаха, че да се кандидатства за социална помощ, кандидатът трябва да има нотариален акт. С този акт да може да докаже собствеността си. И какво се оказа накрая? С чиста съвест мога да окажа, че единствено на жителите на село Цукуларци в помощ бяха повторно политическа партия ГЕРБ. Те ни обещаха и изпълниха обещанията си. Помогнаха на хората с керамиди и с гради. Ние в Цукуларци сме като едно семейство. И при нужда винаги взаимно си помагаме и затова си решихме взаимно да си разпределим керамидите по броя на семействата, да има за всеки по-равно. Не знам дали сте имали един такъв момент, момент в който вие сте помогнали на някой си. И в един момент тези хора идват и ви отвръщат на жеста, когато вие имате нужда именно в този момент. И от тук искам да благодаря именно на народния представител госпожа Десислава Танева, също така и Коста Каранашев, които ни бяха в помощ. Мога да докажа с примери, те ни помогнаха пак, когато ни дадаха, направиха дарение за мръсната канализация в село Цукуларци. Също така участвахме в конкурс за красива България на тема Аз обичам и аз участвам. И проектът на село Цукуларци беше одобрен и класиран. И получихме сума в размер на 10 000 лева. И като настоящ кмет в село Цукуларци, не съжалявам за нищо. Остава да се радвам, защото имах повод да работя с хора, с личности, като народният представител госпожа Десислава Танева и Коста Каранашев. Радостен съм, защото винаги съм посрещали с отворени ръце, защото винаги съм помагали при нужда. Помагат на всеки един, всеки, който е в нужда, има нужда. Няма значение дали е гласувал за партия ГЕРБ или не. Радвам се, защото работя с хора, които работят достойно, с голямо желание и с чест. И отново, пак от мое име и от името на всички жители на село Цукуларци,
Благодаря на госпожа Деслава Танева и Коста Каранашев, които пак и пак повторно ни бяха в помощ и ни помогнаха. Искам да припомня, че само преди година на територията на област Хасково населението беше сполетяно природно бедствие. Тогава като политическа организация успяхме да организираме кампания за събиране на помощи за пострадалите. Искам да благодаря на всички, които подкрепиха инициативата. Не заради това, че ние я организирахме, а поради това, че сме хора и трябва да спомагаме в подобни моменти. Година по-късно, какво е по-различно? Отново имаме бедствие, но то е в нашия дом, нашата община. Хора от наше населено място ще се нуждаят не от дрехи, а от покрив. И докато тромната бюрократична машина изисква документи, в това число натурални актове и сложни действия за удостоверяване на щети, времето мина и вече забравихме за тази природна стихия. Не можем да стоим безучастни, докато всички останали са съсредоточили сили и средства в едни предстоящи събития. В лицето на народния представител госпожица Десислава Танева и Общинската организация на политическа партия ГЕРБ, всеки може да почувства категорична подкрепа. Факт, за което е предоставената помощ от 4000 кирмиди дървен материал под формата на гради за село Соколарци. Благодарим на кмета на село Соколарци Мустафа Мустафов, без чиято инициатива е отговорна за грижа за проблемите на селото, щяха да потънат във времето.